Здравейте! Как се... Имате ли желание? Да. Здравейте! Как сте? Много добре, благодарим. И вие сте много хубава. Благодаря. Ние сме от едно ново предизвикателство, реалите We Like You. Искате ли промяна? Избирам вас за промяна. Супер, искаме промяна. А бихте ли се съгласили да участвате? Имате ли желание от нещо, което да промените? Не. Аз не бих. Те са млади и нямат нужда от промяна, ама мама е остаряваща. Как изглеждате много млада? Много млада, след 4 деца. Ние сме тук точно за да помогнем на младото поколение и също към вас за нещо за автоестима и да се промени. Затова имате възможността. Сега е момента. Решавайте. Решаваме, айде променяме всичко. Няма проблем. Довиждане. Довиждане. Здравей! Здравейте! Как си? Добре. Страхотно изглеждаш. Мерси. Сме от We Like You, едно много предизвикателство, реалите за трансформация. Имаш ли желание да участваш? Да, може би исках да се пробвам. Първо разкажи ми нещо за себе си. Аз се казвам Настя, съм от Украйна, на 18 години съм и уча се тук в Софийския университет и работя тук. Ако решим да те изберем, какво имаш най-голямо желание в себе си да промениш? Бих искала да стана по-сигурна в себе си, Мисля, че си на точното място. Първата стъпка, слагаме микрофона. И втората стъпка, трябва да ти направя снимка, за да я изпратя на Жени Калканджиева, за да те одобри. Здравей, Жени! Имаме нов участник. Готова ли си да го видиш? Добре, изпращам. А вие очаквайте след малко. От Ивон директно при мен не мога да ви покажа лицето на тая красива дама. Тя се казва Настя. С нея ще направим един стайлинг. Реших да не променям цвета ѝ, защото, както виждате, той е прекрасен. Ще направим един меси, много модерен стайлинг. Започваме, ще работим с преса. Това е един стайлинг, който е бърз, много приятен и супер ефектен, така че може да е полезен и за вас. Ти имаш много хубави очи. Мерси. И ще е много добре, ако ги подчертаем с кафяво отдолу, за да могат да се отворят, да се наблегне на синия им цвят. Ти съгласна ли си с това? Да, разбира се. Добре. Харесва принцип нещо по-елегантно, обаче принцип нося нещо По-ежедневно. Да. Да, аз виждам, че ти носиш да кажем, спортни неща. Би искала да се видиш нещо по-елегантно, нещо по-модерно. Да, разбира се. Много ми се иска от теб да извадим една супер жена и смятам, че с тази външност, дето имаш тази красива глава, може да направим някакво жестоко нещо. Според мен си много женствена и трябва да използваме това нещо. Ето, може ще влезем да видим какво става. Здравейте. Така, дай да видим сега нещо по-елегантно. Примерно, така, я застани, така видим. Може би трябва да видим за теб нещо да видим наистина нещо по-елегантно. Защото обикновено предполагам, че ходиш през деня в дънки, с по-спортни неща, така че да направим нещо различно, което да е нещо, да направим някаква промяна. Добре, да видим това сега. Как изглежда. Я го вземи в тебе това да видим. Добре. Сега панталонче, дали ще стане готино. Добре, това изглежда готино. Дай ще го ставим за проба. Така.
Нека видим и тези тук. Я да видя това как ще изглежда с него. Това е много приятно, нали? Да. Какво ще кажеш, харесва ли ти? Да. Като цяло ми се иска да пробваме някакво различни неща, да пробваме нещо по-спортно, нещо по-елегантно, нещо свръхелегантно, официално, нещо като за Оскар. Ще видим, добре. Добре, ще оставим и този сет, много ми харесва и той. Това ще ти готин. Да. Така ще ги оставям, пък после ще ги навземем. Добре. Я да видим нещо по... Добре. Това е готово. Може би някаква къса пола. Обичаш ли ходиш с къса пола? Да, харесвам. Харесва ти, нали? Добре, дай да го пробваме и това. И с някакъв тишър ще стане готино. Да, това ще е яко. Дайме 2 дрежки, примерно. Вземи идеята я. Добре, дай пробната. Айде, супер. Настя, твоето преобразяване не е само в новия стил, а и в увереността, която виждаме в очите ти. От момичето, което беше малко притеснено, ти се превърна в силна и вдъхновяваща личност. Благодарим ти, че ни позволи да бъдем част от твоята промяна. We like you. Продължавай да сияеш и да вдъхновяваш всички около теб.